Здравейте хора, днес ще играем в Fortnite. Ако не сте гледали поредицата на Майнкрафт, може да гледате. Така, съотборникът ми ме изостави по време на игра и трябваше да се бия едно в всички останали отбори, които са по двама. И сега продължавайте напред с клипа. Така, напишете долу в коментарите дали играете в Fortnite, дали ви кефи новия сезон. Честно, мен много ме кефи новия сезон. И любимото ми оръжие са онези мити кракавици. Надявам се днес в видеото да ги открием поне един път, защото съм адски добър с тях. Направо само да видя някой човек и минавам през него с едно с багер. Така. Между другото, сега ще ви покажа локацията, на която има 3 от новите честове, Avenger честовете. Не винаги, но много често има. Така. Аре, what? Това виждате ли го и вие? Абе, що ми бъгва толкова? Добре, пропай се. Ило. Така, няма да се качаме там на Restore Drills. Дано и мога да качам на Restore Drills, където ще качам аз. Добре, супер, май ще качне с мен на Restore Drills. Да, и той ще качне на Restore Drills. Супер. Ето в тази къщичка тук има Avenger Chest. Ако не знаете какво е това, сега ще видите. Добре, там на едното друго място няма. Добре, тук супер, че има. Само да не кацнат преди мен да го вземат. Не. Ох, добре, много смокнат. Ох, супер. Така. Мале, мислех, че то не беше взел оръжие. Да видим дали това сега ще ме хелне, надявам се да ме. Добре, супер. Така. Да вземем малко щит. По-бързо ма филове, бе. Аре, че много го нокнаха. Така. Нека да му дропнем ето това оръжие. Щита се го оставяме за нас. Така, сега да ви покажем следващата локация, на която по принцип има Avenger Chest. И ще се надяваме да има. Така. Ето, тук. Да, има. Добре, супер. Най-любимите ми ръкавици. И чувам стрелба. Нищо, вече спря. Така, сигурно после пак ще няма. Нищо. Така. Така малко се хелнем. Така. Помпа. Ето. Тук по принцип трябва да има Avenger Chest, но в момента няма. Чакайте да махнем това. Така.
Ами по принцип тук има още един Avenger Chest, но си нямам на идея точно къде. Откривал съм го, взимал съм го, ама не знам точно къде. Помпа пак супер и е зелена. Така, мисля, че беше тук отгоре някъде. Не се шещам. Или тук. Моя има щит, е намерил, нищо. Аз имам също. Така. Напишете долу в коментарите вие от колко време играете не Brawl Stars, Fortnite. Аз играя от около 4-5 години. И като цяло... нека да кажете, че съм слаб. Ама не съм слаб, силен съм също, ама има и по-добре от мене. Така, ще да го маркна моя. Кола му марквам аз. Чакайте сега да си махнем нещата за малко. Този път пък да бокшот. Добре. Да, няма го взимаме. Мой, имам кола. Ехо, мой, къде си? Не го еди. Така. Мой, къде отиваш? В това наше отива за честве. Аре, мой. Трябва да го чакаме. Така. Дайте поне и аз да взема поне един чест, като тези много честове. Така. Ама то пък много всичко е взел. Добре. Аре, мой. Да, бе. С моя... май не иска да бъде фокус на ми. Аз стигам към там, де съм си маркнал. Дойдем тук, разбира се, чуваме стрелба от там, качваме на там. Ето ги. Да, ето. Чакай, бе. Аз жирния съм слязал и ти вече ме видиш. Бой. Яще бой. Ето, яще. Има за всички спокойно. Няма да останете без бой. Бам! Най-добрия хедшот. Така.
тези ръкавици са ми любимото оръжие. Преди малко видяхте, може би, защо са ми любимото. Защо са ми любимото оръжие? Видяхте преди малко. Защото само отидох и ги пометох с моя. Супер. Това е много хубаво. Да ходим към бункера. Добре, доколко виждам, вече е отворен. И стискам палки да няма хора. Да, ето, отворене. Така. Ох, супер! Супер! О, не. Чувам стъпки. Да излезем и да се бием. Защото не сме пъзности! Виждате ли какво ви прави това? Аре бе, мишка. Те дори не могат да... Дори да стоят, пак няма да се скрият от мене. Докато съм с това, никой не може да ме бие. Честно, според мен вече трябва да се ходим. Опитванки. Тук някъде има чест. Така, влизаме през покрива, много сме професионални. Ето го. И нищо не бъде. Някъде... ето. Но там някъде на главните чести, което е добре. Къде е този чест? Добре, скрит. Няма значение. Няма го търсим. Да не изоставаме с отборника ни. Ще най-често се губят игрите, когато изоставяте с отборника си. Да не е тук горе? Странно. Аре бе. Да не е тук отдолу някъде. Цяко отдолу. Мога се стреля. Мога така не знам. Добре, един. Ето друг. Ей, мишка.
по-скоро да го вземе съотборникът ни. Значи ако видим хубава помпа си е наша. Армон, качвай се. Тук има някакви, може да хванем там. Аз чаках, тук се стрелят някъде. Така, къде се стрелят? Къде се стрелят? Тук долу. Най-доброто появяване. Най-доброто появяване ви казах. Там моя. Мъртъв. Чакай малко, бе. Всички мене стрелят. Всичките само мене стрелят. Защото съм много добър. Много съм добър. Между другото останахме много малко хора. 3 отбора. Само че третия или втория отбор е от един човек, защото явно един е умрял и то него е ревайтнал още. Има и много голяма възможност да не го ревайтне през цялото време. Чакайте 50 минути. Но ако го ревайтне, това ще е по-зле за нас и е по-добре за него. Така, моя никога ли? Какво правиш? Хора, вие знаете ли какво прави моя? Така. Корица. Сам 2 отбора сме и те с медалони. Атака! Не, нокнаха ма. Гадост. Не, мора да се. Гадост. Еми сега всичко зависи от моя. Молца. Нищо. Второ място. Така. Но няма да ме оцелите. Чакай. Добре. Хедшот. Бам. Добре. Там ще скачаме.
че само един. Аз мислех, че дори няма скочат тук. А гледайте ги на кулата колко са ми фърлиха. Мале. Там са загубени. Добре, видях първия след 6. Хопа. Ето го. И първото ми лъжи е много добро. Според мен. Може според вас да не е толкова добро, но според мен е много добро. Така, втората помпа. Те бандажки не ми трябват. Бам, разбирам вратата. Така, супер. Не, това не ми трябва. И отиваме към моя. Чуваме стъпки, което е добре, защото ще направим първи кил. И да, то разбира се, открил моя и го стреля. То как да влезе вътре? От тук се облиза. Това е новия вход, аз го направих. Много готин. Така, бам. Опа, опа. Няма да снимам това. О! Пия си шампанско, пия си шампанско. Уи! Уи! Тос къде избяга или мога да уби? Не знам. По принцип мисля, че мога да уби, но не съм сигурен. Чест. Така, мой има аз предам. Не го е убил моя. Ей, музимазните стъпки. Това беше лесно. Ей, как е отворила Avenger Chest. То замуря. Супер. Това работи е много добро. Като ви казвам много добро, е много добро. Обърках се, извинявам се. Thank you. Благодаря. Мандарина. Очаквам мандарина. Хопа. Ето и първото, който е за мене. Как бы стрелял.
Колко живот имаше. Чакам мандаринка. Чакам мандаринка, мандаринка, мандаринка. Чакам мандаринка. Чакам мандаринка. Защо лесна? Оф, гадост, сега трябва да се оправям сам. Гадно. Май доста и да се оправим сам. Смятам супер. Между другото, за тези от вас, които не знаят какво прави тази кола, тя ви показва къде е следващата зона за цялата игра. Еми, тъй поне са силни и да продължаваме. Видяхте ли това там? Някакъв строи. Няма да ходим на там. Чай съм първо да лутнем те честове тук и тогава маля те ботки, само как ги набих същата. Влизаме им и са мъртви. Така. Дай да вземем и те гранатки. Или пък не, няма да вземем, ще взема по-добре това. И добре, какво ме натам? О, не, тук има някакъв медальон до мене. Близко при мене. Къде? Его! Много. О, но. Не. Аз някакъв се правя сам. Да, бе. Добре, хора, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. И до утре.